Ти на кой ки викаш мърла, бе? На кой ки викаш овца, да не ти дойдам ти смърлям там. Нямаш право да ме убиеш, защото ще дойдеш ти смърлям като нищо, бе. Ти не знаеш кой си имаш работа, разбрали? Че тя брат ми също го обижда. Как му съм била тъпа да мога да качвам на клипове на брат ми. Ти знаеш ли, че той си ги иска? Като ги иска, аз какво да го съпра ли? Един път детето да има желание и аз да го съпра. Много умно и логично. В твоя страна. Направо аплодисменти, ето. Мърла. Ки ме обижда. Защитавала е брат ми. Мани етикета да те видиме коя си що си. Айде махни го. Да видим кой е толкова. Да видим коя е толкова смелата. Ето ти за това заслужаваш, ето това. Разбрали? Ето това заслужаваш да ме го ядеш, ето това. Ето това да ме го ядеш.